Добър вечер, дами и господа. Днес е понеделник, отново е 18 часа и вие сте с моето предаване Вселената и ние с професор доктор Звезна Георгиева. Дами и господа, бях ви обещала, че тази вечер, в този понеделник, ще ви дам още три закона, които успоредно с нашата енергетика, на нашите енергийни, емоционални тела, духовни тела, ни дават възможност или да се издигнем в нивото на нашата вибрация и да стигнем позитивни нива, или сами да се сринем. Но как и защо, тази вечер отново ще ви кажа за тези три закона. Но преди това искам да ви припомня, защото много от вас ме познават за 25 години, а вече 30 станаха, като Звезна, ясновидец и психолог. Дами и господа, за тези 30 години съм предсказала много, много политически събития в България. Много живот и сделки на нашите спортисти, на нашите бизнес дами и така нататък. Но само ще ви припомня, защото хората, които ме познават, и благодаря на хората, които ме гледат точно в 18 часа всеки понеделник, за което аз много ви благодаря за вашите позитивни отзиви за моето предаване. В същото време сте нетърпеливи да започне предаването на Звезна в България 24, за което много ви благодаря. Много от зрителите ме познават. А някои дори казват, аз ви познавам Звезна от 35 години. Да, другите 5 аз не съм ги слагала в броенето до 30. Но искам да ви кажа, че първо започнах да работя за Асоциация Феномени, когато беше Стамен Стаменов, Петър Петров, после Стамен Стаменов, наш шеф на Асоциация Феномени. И съм първия ясновидец, който и единствения работех за Асоциация Феномени. Но в тази Асоциация Феномени просто членуваха много хора, които имаха някаква дарба, изявени лечители, всички, които се водеха ясновидци по един или друг начин. Но това, което аз съм направила за България за тези 30 години, ме прави удовлетворена в аспекта на моето академично ниво и като ясновидец. Затова за 30 години аз успях по най-добрия начин да съчетая дарба и интелект в едно. Благодаря на Бог имах тази възможност. Но, разбира се, без много труд и усилия нищо не се получава. Само с дарба не се живее. Трябва човек да има знания и познания и за всичко, което е квантовата психология, квантовата медицина, за да може да си обясни тези неща, тези духовни закони, за които вече втори понеделник искам да ви запозная и следващия понеделник вече ще премина към други теми, защото аз ви казах, законите са много, можете да си ги прочетете в духовната литература, но ви спрях и миналия път и този път на нещо, което е енергийно завихряне при вас и съм ви го казвала, когато съм ви ясновиствала. Друг е въпроса, че не съм имала време да ви обяснявам как точно работи закона. Та исках да ви кажа като ясновидец. Значи сега, като гледам тези събития, връщайки се в България след 10 години, България е станала по-зле, отколкото когато аз бях тук 25 години. Значи, на Бойко Борисов бях му предсказала два пъти падането на неговия кабинет. Единия път беше за и по-точно заради, знаете, финансовия министър Дянков, който дойде от Америка, щеше да ни оправи, говореше за едни пици, разнасяше едни пици в нашата зала и така нататък, парламентарната зала. Аз казах, че този човек ще доведе България до крах, а след това ще се замине за Америка и изобщо не го вълнува. По същия начин днес се връщам в България след 10 години и намирам отново едни такива душички, които са дошли от незнайно къде и кои харвардски университети са завършили, които са дошли само с цел да съсипат народа, да съсипат България и да продължат.
искам да ви кажа, че както бях доказала и предсказала идването на Петър Стоянов и тогава казах, че това е човека, който ще овладее една много тежка ситуация на България, която се зададе. За Жан Виденов, когато предвидих, че неговите съпартийци ще го сложат в съда, ще се опитат да го осъдат за зърнената криза, за всички неща, които се случиха, тогава им беше като на майтап и на журналистите, защото никой не подозираше, че ще имаме опашките за хляб и няма да имаме достатъчно зърно, достатъчен запас. Никой не можеше да повярва, но се случи. Никой не можеше да повярва, когато Звезда говореше, че ще стигне хляба 2 лева. Е, стигнахме го. Никой не можеше да повярва, когато предсказах идването на Първанов и след това с Зорка, когато разговаряхме, казах Първанов, след като приключи и втория си мандат, той отново ще бъде в партията, ще направи своя партия и ще продължи партийния си живот, няма лошо, но като лидер вече на една нова партия, която ще се отдали от БСП-то, защото не намира някои неща за редни, които БСП-то по това време работеше по определени въпроси. Така се случи. Вие знаете, АБВ-то е на господин Първанов, за което много се радвам. Също предсказах много други неща в България, но днес съм възмутена като българка и като гражданин на тази държава, че отново виждам България изправена пред криза. И този път, за съжаление или за благословия, нашият президент, който е в момента, Радев, ще има сложната задача да се справи с кризата, но тъй като аз като съпруга на военен знам какво значи човек, който има пагон, човек, който е възпитаван в чест и достоинство, той ще овладее държавата и народа си с чест и достоинство пред всичките тези абревиатури, които се слагат, тези ала-бала, които се говорят в ефира, и това не прави чест на тези харвардски възпитаници да говорят така за нашия президент. Там не се говори как да е. И аз го знам най-добре, защото от първия ни президент на демокрацията до днешния президент, само с днешния президент не съм работила, аз знам как стоят нещата. От Желю Желев докато излезах от България. Така че нашия президент, бъдете сигурни, бъдете спокойни, че ще вземе най-доброто решение в името на честта и достоинството на България и на народа си. Но жалко, ако се направи коалиция Бойко с това, което са ПП-то и ДП-то. Позволявам си да ви отнема от няколко минути от моето предаване, за да ви докажа, че аз за сетен път ги виждам нещата като ясновидец, но никога не искам да се набъркам чрез журналистите и да коментирам какво ще се случи, но аз го знам и само на вас ви го казвам, зрителите на моето предаване, че трябва да сте спокойни за идния ден на България. България с тези възпитаници, които идват от Америка, идваха и Кристина Димитрова идва, и кой ли не беше тук. Всичките ни обещаваха, че ще ни оправят живота. Не. Живота, лично ние си го оправяме чрез нашите духовни закони, които действат на невидимия астрал, действат енергийно. И само ще ви кажа, че тези духовни закони, които действат, те действат успоредно с ученето на нашите кармични уроци. И един път завинаги ние българите имаме един урок да научиме. И тази вечер ще ви го кажа и като стигна до него, ще ви го потвърда. Това е вярата, доверието, но последователно. Така че искам да ви кажа, че тази вечер вие сте
с уникалната възможност да получите достъп до информация, достъп до различни ключове, кодове, които ще ви дадат възможност да направите своето духовно познание и да вървите напред в духовността, който пожелае, разбира се, да отстъпи от третото ниво на Homo sapiens. Вашият коефициент на вашата светлина, за която съм ви говорила, за светлинния подпис, енергийния ви подпис, по който ви разпознават горе, Бог, Астрала, Акаша, каквото искате така го приемете, тази светлина ще се повиши, ще я хармонизирате и когато направите това ниво, вие ще можете да хармонизирате и вашето физическо тяло, и вашето ментално тяло, и вашето духовно тяло, и вашето емоционално тяло. Вие трябва да, най-после, трябва да носите отговорността за вашата реалност, която вие създавате. Вие трябва да го осъзнаете, дами и господа. Аз на много хора съм го казвала на моите курсове и съм ги научила, че те първо трябва да осъзнават, че те са хората, които са майсторите, така го наричаме в нашата парапсихология, майсторите на своята реалност, т.е. на своя живот. Вие го подреждате според вашата форма мисъл, според вашите желания и по този начин вие си учите уроците, но и привличате духовните закони, защото всичко е енергия, се разбрахме. И вие ставате господар на съдбата си или капитан на своя кораб. И съм ви казвала и на моите предавания, и на моите лекции, че ако вие отстъпите вашия пост на капитан на вашия кораб, веднага ще се намери кой да поеме управлението на вашият кораб. Защото манипулаторите не спят. Те са на всеки ъгъл и просто винаги ще поемат рулото за вашият кораб и ще го насочат към някой друг попътен вятър, който няма да е вашия път. Ето това правите вие, когато не сте се себе опознали, що за енергоинформационни същества сте, за което ви говоря много пъти. Трябва да спрете да се обвинявате и трябва да знаете, че в такъв момент вие трябва да си поемете своята отговорност за своя живот. На духовно ниво вие общувате с духовната иерархия на светлината. Има, може би сте чули този израз, лечители на светлината, който е чел духовната литература нашата, може би е срещнал този израз, който много писатели го използват. Да, това сме ние лечителите, това сме ние хората, които сме в светлината. Но пък за това ви преподавам много неща и на курсове, и на лекции, и правя моите предавания, за да мога да ви помогна да влезете в тази иерархия, да осъзнаете какво искате от своя живот и най-вече вашата вяра, за който закон ще говорим тази вечер, вие ще успеете да стигнете това, което пожелавате. Законът за заповедта. Малко хора знаят за този закон, а всеки го използва, но не знае кога точно го е използвал и го е получил като енергиен отпечатък. Когато издавате вие заповед на Вселената, то тя се задейства, за да изпълни вашето нареждане. В моите курсове много пъти съм обяснявала образно, това е като когато на сервитьора заповядате, поръчате какво да ви донесе, той отива в кухнята, остава вашата поръчка на готвача и когато е сготвено, то ще дойде и ще ви бъде сервирано. Ето така, поземно му е логичното обяснение, но на енергийно ниво това е закона за заповедта. И това не го пропускайте и затова и в Библията е казано внимавай какво си пожелаваш, какво заповядваш на астрала, на Вселената. Но, внимание, вашия живот ще поеме и в друга посока. Тоест, вие ще смените модела на мисълта си и ще поемете в живота си и в друга посока. Заповедта, знайте, че носи своята вибрация, носи своята сила и ще поеме в друга посока
и ще ви промени живота. Затова много пъти съм казвала и на моите курсове, и на моите лекции. Запомнете, че когато вие промените модела на мисълта си, ще промените живота си, здравето си, любовта си, бизнеса си. Всичко е едно цяло. Но много хора не вярват, но който е повярвал, е стигнал определени висоти, израснал е духовно, а в същото време материално е станал по-богат. Така че може да разпоредите в живота ви да се появи мъж, примерно, който много да ви обича, много да държи на вас. Обаче, внимание, дами и господа, за да го пожелаете, за да го заповядате на Вселената, внимание, вие трябва първо да излъчвате обич, която имате към себе си. Ако я нямате, трансформирайте се, започнете да обичате себе си и да уважавате себе си. Ако вие не излъчвате тази енергия, която да привлече човека, който да ви обича, който да ви уважава, вие не можете да го постигнете, ако вие самата не излъчвате тази енергия, любов, тази енергия на силата, че вие обичате себе си, уважавате себе си. Много пъти съм ви казвала и пак ще ви повторя и в това предаване. Всичко е вибрация и съм ви казала, това, което мислите, това, което вие си представяте, че сте, това вие излъчвате и това вие получавате като отражение от Вселената. Вселената е едно огледало, което ви сваля, огледалото, за да можете да се огледате и да видите какви хора вие привличате. Защото, аз съм ви казала, вашата позитивна енергия, вашата любов към себе си и уважение към себе си, ще привлечете такъв човек, такъв мъж, който ще ви уважава и ще ви зачита. Ако вие не зачитате себе си, ако вие не сте си дали своята оценка и то на високо ниво, вие ще срещнете един манипулатор, който винаги дори може да ви бъде и шеф такъв, може да ви бъде приятел, може да ви бъде и съпруг. Ще срещнете човека, който ще ви манипулира, който винаги ще ви наранява и ще ви намира хиляди кусури, само защото не сте това, което вие мислите, но друго излъчвате. Затова съм ви казала, внимавайте какво мислите за себе си. Внимавайте какви са вашите мисли, защото това, което мислите, вие не можете да го скриете в буркан, а то се... То вибрира около вас, то се излъчва. Аз може да съм строга, но много хора, когато идват в мой офис, и онзи ден, това съм се усмихнала на моя клиентка, когато влизат при мен, казват: Звездна, вие сте много строга, но когато съм срещу вас, разбирам каква жена сте, колко сте приятен човек за комуникация, в същото време много добронамерен. Да, аз съм такава. Но едно е това, което излъчвам, и друго е това, което правя, но винаги в позитивният ред на мисли съм го дала за вас, хората, на които трябва да помогна, за да ви дигна вибрациите. Дали през моите програми, дали през моите психоконсултации, дори през едно ясновидство. Следователно, ако издавате заповед за търпение, вие ще трябва да си учите урока за търпение. И ако издавате заповед, че искате да срещнете човек с безусловна любов, то вие трябва да се приготвите, че Вселената ще ви провери непременно. Ето така, обяснявам ви тези неща енергийно, как се случват тук по земному при нас, а вие не им обръщате внимание, докато аз много добре ги разбирам и много добре ви обръщам внимание, когато ви ясновидствам. Защото когато ме попитате, защо Звездна и този човек е такъв като този, който се разведох? Ами аз казвам, защото погледнете, вие това излъчвате, вие това привличате. В една стая да затворите няколко мъже и да пуснете една жена, според това, което тя има като вибрация, като мисъл, форма за себе си, тя ще привлече най-неудачните мъже, които вътре са в тази стая.
защото тя това мисли за себе си, това е направила оценката си, това вибрира при нея и тя това привлича. Защото много пъти съм ви обяснявала, днес само ще ви го отново припомня. Ниските вибрации на злоба, гняв, завист, каквото и да е негативно, те са негативни вибрации, които заради тях не можете да постигнете своите успехи, когато законите духовните, всички духовни закони, работят на много висока светлинна информационна честота. Те са и светлина, и информация, и честота. Защото са енергия. И когато вие се премесите с вашата злоба и завист, за което ви казах, че Бог ви разпознава, можете да излъжете в прокуратурата, да доведете лъжесвидетел, да каже на черното бяло и на бялото черно. Вие това нещо го излъчвате и Бог ви разбира по вашия негатив, по вашата злоба, по вашата кражба, по вашата простотия, която сте направили спрямо един невинен човек. Значи, вие вече горе сте регистриран като такъв. Така че тези заповеди, 10-те Божи заповеди, които нали, Мойсей приема, знаете ги всичките, но искам само да ви припомня, че когато тази заповед е дадена от Бога, тя има сила, тя има вибрация, тя има светлина, информация и вие толкова лесно и толкова с лека ръка ги съсипвате, притъпявате в поземно му. Защо? Защото там е писано. Не кради, не лъжи, не пожелавай жената на ближния, а вие точно обратното правите. Е, представете си вашата злоба и завист, вашата лъжа, вашето убийство. Е толкова ниска вибрация на трето ниво Homo sapiens. Отгоре тази вибрация на духовния закон слиза над вас. И тези вибрации на светлината и духовната любов не могат да стигнат до вас, не могат нищо да ви помогнат в този момент. Вие си оставате лъжеца, убиеца, крадеца, защото вие сте на много ниска вибрация. И знаете ли кое е най-интересното? Когато човек ми каже, аз си пожелах, еди какво си, обаче то не се случва безвезен, защо? Ами защото вие със мисъл формата го пожелават, но вие просто се страхувате да го получите и когато имате страх, този страх, този стрес, за който ви говоря, за който ви чистя, той стопира енергията на светлината и на това, което е решено отгоре от Бога да ви бъде дадено. Друг пример ще ви дам веднага. Една моя бизнесменка, която ме питаше за любимия си човек, значи, много добре разбирате, че не можете с този човек да продължите и няма да продължите връзката, обаче тя казва, Звезда, кажи ми точно в кой момент, кога ще се появи и какво ще представлява този човек, който аз ще го срещна, другия, който Бог ми го е предопределил и ти ми го казваш. И аз пак обяснявам, но нямам време да ви изнасям лекциите за тези закони. И аз си казвам, значи първо ти трябва да приключиш с този човек, първо ти трябва да смениш модела си на мисълта, модела на вибрациите, които имаш, да почистиме този негатив, който е спрял твоето развитие, като бариера стои пред теб и в следващия момент, тогава вече астрала, Бог, Вселената, кой както иска така да го разбира, тогава ще ти бъде спуснат другия човек. Никога Бог няма да ги напласти едното върху другото. Пътя на Бог, пътя на духовните закони, които са горе написани, като казвам написани, те са енергийни, както аз разчитам с енергия вашата информация. Те са във вид информация, енергийна информация, която ние получаваме, хората като мен, които сме контактьори и ясновидци, ние получаваме тези заповеди. Не случайно има писатели, които са ги написали в духовната книга, има написани тези духовни закони. Това са контактьори като мен, които сме получили информацията и сме го написали. Разликата е, че аз не съм го написала, но го знам, но така се е получило в моя живот. Следователно, техниките,
за вашата промяна стоят при мен, стоят възможни за всеки един, който стигне до Звездна, пожелае не само да си направи програмите за изчистване и препрограмиране, но да посети Звездна и като психолог, защото там можем да отработим тези неща по-подробно. Вече имаме един час на разположение да говорим. Така че, ето това е нещо, което е много важно всеки един от вас да знае. Аз си го знам, но ви го казвам на вас, вие да го разберете. Законът за вярата. Всеки ще каже, вяра. Аз знам какво е вяра. Не, не знаете. И сега ще ви обясна подробно. Видовете вяра. Почваме вяра, сляпа вяра, увереност. И сега ще ви кажа едно след друго. Първо, вярата трябва да знаете, че носи най-високата чистота на вибрация, превръща невъзможното във възможно и точно чрез вярата вие постигате чудесата в света. Вие постигате чудото да се излекувате от рак. Вие постигате чудото да се излекувате неизлечимата болест. Вашата вяра, тя е 50% от вашето лечение. Има много доказателства, много изследвания, направени в този свят. Ако вярвате с цялото си същество в постигането на даден резултат, то вие ще го постигнете. За момент, само за миг да се съмнявате в постижението си и да кажете, абе това може и да го направя, може и да стане, може и да не стане, вие просто сте го отрязали като с нож. Точно ви обяснявам енергийно как се получава. Е тази вяра, която е с толкова висока вибрация, спуска ви се по закона на заповедта, спуска ви се енергийно това, което желаете, а вие го пресичате като с нож, само защото сте се съмнявали дали ще стане, ами, точно пък на мен ли ще се падне, точно аз ли ще го получа, ами, мига в който се съмнявате, аз много пъти съм казвала на моите клиентки, не се съмнявай, че ще получиш много по-добър човек от този, който оставяш. Но ето, казвам ви, има много финни моменти, които вие трябва да ги знаете. Аз ги знам. Аз съм ги отработила, аз ги преподавам. Но ви ги казвам, защото вие трябва да знаете поне като информация да го знаете. Защото без това вие не можете да продължите без вяра да продължите и да искате да се случи дадено събитие. Вашето съмнение прекъсва тази висока частота на енергията. Не знам изобщо дали можете да си представите какво правите с вашето съмнение. А пък българина вечно се съмнява и вечно е негативен и първо вика, абе, не дей да почваш този бизнес, абе, нищо няма да се получи, абе, не дей да търсиш нищо, защото няма да стане. А българина по този начин си съсипваме енергийно егрегора на държавата, съсипваме и индивидуално себе си, съсипваме и дома си и офиса си с негативните ви съмнения, защото всичко това е негатив, което съсипвате и вие изграждате този егрегор на негатива, който след това с третата програма аз ви го давам да го трансформирате. Вярата винаги идва, и знайте, че вярата винаги идва от интуицията ви. Когато вярвате на интуицията си, на вътрешния си глас, ето това е вяра. Но сляпата вяра има разлика. Това е доверие, което вие замествате с липсата на ясната преценка. Помните, миналия понеделник ви говорих за закона на яснотата. Дали сте наясно с себе си? И когато се доверите на човек, който не познавате, вие веднага просто загубвате доверие в човека, когато ви е предал, когато ви е направил нещо лошо, а вие сте му се доверили с дадена информация, лична, а при мен дало Господ лични информации и за мен, за това всеки, който ме познава от 30 години, знае. Първо, аз съм до първия случай. Един път можеш да ме излъжеш, но втори път няма да се случи. Втори път просто няма да минеш покрай мен. И добър ден няма да ти кажа. Толкова.
Следващия момент, който вие трябва също да го отработите, е доверието. Аз имам максима вяра в Бог, доверие никому. И много пъти съм се уверила, че това нещо работи. Защото когато ви се доверявам, че сте изпратили това и това и това, за да ви отговоря на вашите въпроси, в един момент се оказва, че нищо не сте направили, аз съм си дала информацията, отсреща не съм си получила моя така наречено разплащане с енергия пари и тогава аз оставам разочарована. Не. Аз обърнах палачинката и казах от тук нататъка, който не си плати, няма да получи информация. Толкова. Аз изразходвам енергия, вие си плащате енергията с паричния знак. Ако искате, правете го както ви, както аз съм коректна към вас, така и вие. Следващия момент, който вие допускате голяма грешка, това за което ви казвам. Вие нарушавате много закони, волно или неволно. Защото когато аз ви обяснявам програмите и ви карам да си запишете всичко за тях, в този момент някои хора злоупотребяват с моята добрина и моето доверие към вас, че в този момент отново искат да ми напомнят едва ли не аз да се връщам за тяхната информация и толкова невинно ми казват, ама Звезда, ти сега да ми кажеш пак, че не разбрах, той приятел ще остане ли до мен или друг случай, ама кога ще го срещна другия? А аз съм си дала енергията, обяснявала съм веднъж. Вие ме карате втори път, трети път да ви обяснявам като на олигофрени едно и също нещо. Моля, моля. Аз съм си научила урока, научете и вашия. Вие вашия. Аз моя съм си го научила. Доверие никому. До първия случай вярвам на човек. И първите 5 минути вие знаете, че аз съм много коректна на телефона. Следващата 5-та минута, ако вие не сте нормален и коректен, сменям рязко тона, сменям рязко това, което съм аз. Тоест, аз енергийно ги знам тези неща и енергийно ги прилагам. Значи, не може човек, който нищо не знае от духовните закони, от духовната сфера, от духовния свят, вие да искате от мен, аз и вие по-точно да се правите на много разсеяни по земному, аз да ви обяснявам едно и също нещо 5 пъти ми няма да стане. Ще си научите законите, ако не искате, четете, ако искате, не дейте, но мен няма да разреша никой да ме манипулира. И вие го знаете много добре, когато ми се обаждате по телефона. И много от вас съм ви повишила тон и съм ви казала, не бъркайте, когато ви ясновидствам и когато ви говоря за програмите. Това са два различни канала, които аз работя. Не можете да ми ги бъркате нещата. Ако на вас така ви харесва, на мен аз съм длъжна да ви направя забележката и съм длъжна да ви вкарам в енергийно, там където ви е мястото. И аз го правя. И ако вярвате във връзката си с един човек, тогава това е преданост, нали? А ако имате вяра в партньора си, то вие ще се чувствате в безопасност. Това е нещо много хубаво. Но закона за привличането е следващия закон, който искам така да ви кажа в оставащото време. Вие сте един магнит, който не трябва да забравяте, че сте магнит, образно казано, енергиен. Казах ви, че каквото мислите, това излъчвате. И това привличате. Ето защо вие сте магнита тук на Земята, по земному, но сте духовни същества, дух в тяло. Вие излъчвате несъзнателно това, което е вашата енергия на мисълта. И затова ви казах, че вие привличате всеки и всичко, което е част от живота ви. И след това не се сърдете на този и на онзи за вашия живот. Вие сте го привлекли, защото вие по този начин си учите урока. Например, вие сте предавател и излъчвател.
вие не правите сметка, че излъчвате във всеки момент вашата пиеса на вашия живот. Как? Като модели на поведение, модели на мисълта, като емоционално поведение, защото съм ви казала, че емоциите са енергия. И вашите отрицания, какво харесвате и какво не харесвате, вие го излъчвате. Защо една силна жена, не всеки мъж може да се задържи около нея? Ами той на подсъзнателно ниво приема нейната сила, разбира я и си казва, аз тук при тази дама няма да ми мине номера, ами ако може така по-бързо да бягам по тъч линията и в един момент казвам и да си останем добри приятели. Окей, оставаме добри приятели. Ти налево, аз надесно. Да, защото това, което си ти, ти го излъчваш. Ако си силен човек, да, ти излъчваш твоята сила. Ако си точен, ако си коректен, това се излъчва. Но ако си един лъжец, един крадец и един простак, ти също го излъчваш, за съжаление. Е тогава пък такава жена като мен няма да ти каже и добър ден и да те попита колко е часа, защото на мен ми е под достоинството с такива нива хора, Homo sapiens, да допусна до себе си и не дай Боже личен живот да имам с такова същество. Просто той няма да преживее 24 часа покрай мен. Казвам ви го откровенно. И много хора го знаят. Такъв човек силен като жена, като всичко това, което съм аз, не може да бъде кой да е до такъв човек. Да живее кой да е. Не може. Той трябва да бъде също лидер, той трябва също да бъде в едно ниво. Трябва да се хармонизираме, за да имаме един общ живот като тандем. Иначе рано или късно ще се разпадне и всеки ще си поеме пътя в живота. Ето казвам ви личен пример, ви давам и вие си знаете, аз съм срещала и срещам все повече и повече стабилни жени, които излъчват своя стабилитет. Но за съжаление срещам и много жени при мен идват, които не излъчват тази стабилност, не излъчват тази от тях не лъха тази енергетика и вас ви усещат мъжете. И тя казва, ма защо така с мен се отнася? Ами защото ти си му предоставила своята енергетика, защото ти си му предоставила това, което си на ниското ниво и той прави с теб като пластелин каквото иска от теб. И запомнете, и знаете, сигурна съм, че го знаете поне това. Подобното привлича подобно. Ако сте силен човек, ще привлечете силната жена. Ако сте слаб, ако сте никакъв, ще привлечете една улична помярна, улична превъзходна, която после ще се чудите след време, какво прави тая до мене. И ще кажете, да, ще се разделяме, развеждаме и така нататък. Правилно ви е решението. Но следващото решение е вашия избор да се промени. За да промените живота си, трябва да се трансформирате и да промените модела на мисълта си, за да издигнете вашата вибрация на по-високо ниво, за да притеглите такъв човек на вашата вибрация, на вашето ниво. Ниските вибрации, които излъчват хората, като алчност, грубост, ви казвам, безотговорност, те се излъчват в самия спектър на ниските честоти. И така, вие си привличате точно такива хора. Но пък знайте, че това ви е и вашия урок на чистотата на енергетиката и трябва да си го научите. Значи, ще привличате Мунчо и Таратунчо, докато най-сетне не се усетите, че ви трябва стабилно мислене по въпроса за вашия живот, да се себе оцените, да погледнете за вашата себереализация, да си вдигнете гордо главата и да знаете какво искате от вашия живот. Това, което съм ви учила на моите курсове, това, което ви говоря и когато ви ясновидствам, ви давам и примери, но ви давам и възможност да ви съветвам, да ви посъветвам какво трябва да направите със себе си. И когато виждам един човек, че е много зле на ниска вибрация, аз казвам, да, аз моите програми ще помогна, но от другата страна на теб ти трябва психоконсултация.
ела да отработиме твоите негативни модели на поведение, на мисъл форма, да промениме това, което си ти, за да можеш новата връзка да привлечеш нов човек. Затова винаги съм ви казвала, всеки може да се промени, стига да го пожелае в душата си. В противен случай ще привличате вечно лошите хора, злобните хора, ще привличате грубите хора и после не се чудете защо имате семейно насилие в дома си, имате неразбиране с определен човек. Всичко привличате. Променете се и ще си промените своята среда, своя живот. Този духовен закон, знайте, че е много точен. Вселената ви дава огледалото, в което трябва да се погледнете. Примерно, не мога да разбера защо този или онзи човек се появява в живота ми, защото вие сте го привлекли. Вие го привличате с вашата ниска вибрация или го привличате с вашата висока вибрация на стабилност, на силен човек, на знаещ и можещ човек, човек, който си оценява себе си. Е, затова съм ви говорила на по-предни предавания. Можете да ги видите на YouTube. Моите колеги ги вдигат на YouTube предаванията след телевизионното време. Така че аз много им благодаря, защото не се оправим с тая земна техника. Искам да ви кажа, прегледайте ги, вижте ги и ги изслушайте, защото там много надълго и на широко ви обясних как стои този това енергийно съчетание да се себе познаете, да се себе оцените и да се себе реализирате. Тези неща три в едно вървят. И затова съм ви пояснявала, ако вие не се оцените, някой друг ще ви даде оценка, но винаги тя ще бъде негативна. И тогава вие ще се сринете. Защото всеки е готов, особено ние в България, всеки е готов да каже, ми ти не ставаш, ми това не става, ми това не ми харесва. Ми като не ти харесва, смени канала, бе душа. Няма проблем. Гледайте си политиката, не гледайте духовни предавания. Значи нямате в този момент от живота си, нямаш нужда от нещо да чуеш духовно, нещо интересно за себе си, за себе познанието си. О, хубаво. Аз съм ви казала, за никой вече не се тревожа. Има си Бог, има си прераждания, има си определени начини, по които вие си вибрирате и си показвате кой е. Кой е крадец, кой е лъжец, кой е добър, кой е лош. Вие си го носите със себе си. Защо? Защото енергийната ви структура е толкова на ниско ниво, толкова тъмна, толкова негативна, че вие не можете да минете покрай силните, духовно извисени хора. Затова Дънов, учителя Дънов, светла му памет, учителя Дънов винаги е привличал своите ученици в светлина, безусловна любов, сила на духа. Такива са били неговите ученици, които и до ден днешен се прекланят на гроба на Дънов. Те оценяват кой е учителя Дънов. Но за съжаление, ние българите малко го оценяваме, докато света го е оценил, за което аз се радвам. И така, тази вечер не забравяйте едно нещо. Че вие сте магнита тук на Земята, енергиен магнит, с който вие привличате всичко това, което вие заслужавате. Според вашата мисъл форма, според вашето съзнание, според това, което сте вие, това, което вие смятате за себе си, какво мислите за себе си, вие го привличате, вие кодирате с закона за заповедта, с закона за вярата, го осигурявате точно събитието да се случи и ако се запнявате за миг, вие го прекратявате енергийно, обясних ви го как се случва. Затова смятам, че тази вечер вие разбрахте защо и по какъв начин ви дадох. Защо доверието, съмнението и вярата са на различни нива и в различни енергийни нива ви поставят вас хората, когато се предоверявате на хора, които ви лъжат от екрана, които ви обещават светло бъдеще, да ви оправят, обаче после си оставате само оправени, без да имате
вече нещо срещу себе си, истинско, което политиците са би обещали. Затова всеки път някои хора, които са на много високо ниво, политици, водят истински партии, винаги ви казват истината. Така че, дами и господа, аз ви пожелавам до следващия понеделник много светлина, много любов, сменете чипа си и благодаря на моя екип, който работеше неотлъчно зад кадър на пулта, за да го има това предаване на Звездна.